Здравейте хора, аз съм Дидори, съм днес с Shadow Hex, обратно света на GTA 5. Знам колко много искате да има епизоди, така че Shadow Hex е претечна помощ, ще му обучава за първи път. За паркур! Паркур? Кепча. Паркур? Да видим кой ще спечели. Така, значи този път да, пак сме в отбор. В отбор ли съм? Супер! Намерих реди бутона този път, брат. Така. Имам клечка за зъби ли в устата? Не, просто ми свети устната. Много става. Чакай, ти къде си? Да. Аз съм фейк, Дидори. Почти мязам на себе си в реалния живот. Така, какво правим тук? Ходим се катерим по някакви сгради, трябва да вземем някакви куфърчета. Това разбрах аз. Да, пътя обаче нагоре е много труден и дълъг и ако паднем всичко от начало и направо трябва да се рейджва яко. Проблема е, че дори противникови отбор е до нас, което ще ни затрудни. Трябва да побързаме. Давай, газ, ето ги! Да. Някой да се сбие с тях да ни остави. Този път мога да тичам нагоре, предния път не можех. Много яко. Тичам! Комплект бринка с мен. Трябва да занесем някакви куфърчета, колкото се може повече. То е... Само едно куфърче. Мале, запалиха ме. Фак. Бъди, припих се, човек! Как са метна? Не. Гора ти полицайите. Рън. Няма да те спасявам, пак да умирам за тебе. Така. Тичам. Рън. Я гледай кой ти тренира, колко по-бързо тича, чакай сега. Ама то може да се тренирам гърале. Ко правиш? То се тренира стамина, глупости. Леле, запали. Ще изгоря! Духай! Не умирай! Мале, човек, на плюнка кръв съм, трябва ми снах, ще е спешно. Ме стрелнаха, умрех. Няма искаш ли да те... Леле, какво? Как се лиши, качи така? Нямам идея, просто полетях. Тук няма коки този път, супер. Чай са, има, там са. Тук, там ли са? Тук трябва да направиш един мега джъмп. Въй, как ще да се щупя главата? Не! То с много трудно завива. Готов направи глас. Аре бе, защо не става? Газ. Не, то сме прибие. Трябва ми снахче. Сусиев ме прибие, брат. Бати човека. Така. Що ме прибие? Сега хора, тук трябва да забавим, за да може да си вземе кръв. Опа, така. Взехме кръв. Голямо тук катерене. Мале, това ще е не голямо, а мега голямо катерене. Така, сега сме наляво. Хубаво, че има някакви табелки. Така. Пак скачаме. Пале го. Аз за сега съм първи и нямам конкуренция, така че... С кой бутон ги удрям меле хит, бе? С ляв. Не, като съм близо тях, те ли? Трябва да си махташ оръжието от ръката, така не можеш иначе. Добре, добре. То това е по-трудното. Оле, малека! Чакай, един ма цъфна с оръжието? Да. Като си близо и като нямаш патрони, да. Или там, не знам с кой бутон беше, с арни, не знам. Мале, още колко много път има. Якото е, че е само едно куфърче вземем или го печелим. Вземи го да спечелим поне, вземем някакви левелчета, нещо. Аз ще вдигна левел, да. То го тъпо скача моя полиция. Леле, как ще да падна? Мога ли моя по някакъв начин да му кажа да не скача по глава? Да си поставя ръцете отдолу поне. Има тук двама дет ма дебнат само мене, искат ма трепят. Не са честни. Уоу, как ще да падна? Аре, брат. Който го е правил? То някой фен го е правил този паркур, нали? Не фена ми някой човек, дето играе играта просто. Направо, добре го е направил, справил се, но много дълго. Тук има и оръжие даже, само че не знам къде се намира. Аре, бе! Някой се му уби. Пак ме припиха, бе, човек! Леле, мале! Как те го скочат той, бе? Леле, те ме разтипха мене. Yes, бич! Мале, човек, направих най-нереалния скок в живота си. Леле, мале! Чакай, има още много. Обаче, ако знаеш колко... Оцелих го, подпалих тос. Пак го оцелих. С този флеъргън съм много добър, брат. Тук има мадърфакъри, леле... Той се самоуби тос. Така. Някакъв гръб ма стреля. Всеки път... Аз не знам вие къде сте. Виждам някой там. Кой е това? Няма да свършка куршумите. Имам по 3 куршума само, те ли? Аз имам 4. Нямам повече куршуми аз.
Да. А някой път мога да бягам по това по нагонището, друг път не мога да бягам по нагонището. Герой мога да си избори май, не знам, не съм сигурен. Би трябвало да има някаква стамина. Определена. Оле, леле, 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 не, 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 fuck my life, fuck my life. Не знаех, че има дупка. Няма само аз да умираме. Леле, всичко от начало ли бе? Не! Човек! Наш къв суп ми наби! Леле, не! Не! Добре, напред, аз съм тук. Време! По някакво жълто вървя човек. Йес! Мале, паднах по лице. Колко мисъл трябва да падна? О, аптечка има тука! Ай! Прибих се! Крака, ръце, кръв. Мазга на всякъде. Накъде е пътя? Стрелките. Тук пак ли надъла? Плис, не умирай! Жив съм! Как се аптечка и армор има тука. Да, взимай, докато не се напълниш. Така? И са на къде? Аха. Те респаунват ли са? Да, там на определено време. Ао, колко напред стигнах, не мога да повярвам. Леле, брат, трябва да ходим като поважено тънко. Човек, какво ниво се избрал, бе? Аз тук ще получи удар са. Аз съм значи, слабишко. ако умра, направо рейти, които. Спокойно, аз ще го мина. Ще ма гледаш на такос. На повторение. То хода нереално, аз хода във въздуха по вината ми крака. Окей, минахме го. Мина ли го е? Тук някакъв псува, ехо де пута. Не! Не ме убивай! Не ме убивай! Умри! Убих го, брат! Убих го неговата мама! Искаше да ма... Фак! No! Падна ли? Fucking shit! Хем го убих. Защо падна, бе, брат? Мина ли го ти? Какво стана? Не, аз съм накрая. Горе до съм. Така. Ние се стреляме тук с ни. Опа! Тук ти идват! Няма на къде да бягам! Леле, мале, много са! Леле, мале, помощ! Фак! Газ! Век! Леле, те заобиколиха ме 4 такива с бухалки. Гледай да не рипнеш, брат. Не! То сме подпали, аз го подпалих. Рейстио! То сме изтрил. Как ще ме изтриже? Горе долу съм. Смешен! Виждаш ли тази най-високата сграда? Да. Ами аз съм горе до там. Метни са долу да ги убиме, брат. Да умра. То тук е куфърчето. Добре, те всички са долу тук, стреляме са. Героя ми е като ненормален, някакъв не спира. Просто нон-стоп. Газва дупка. Какъв мисло е точно са. Те там не могат да направят скока и само гират да убиват. Тук са движен като на влакче. Не се трепим само един друг. Ама защо слагат нинджи? Ами има някакви жени, дето ме псуват. Леле! Човек! Помощ! Нинджата! Леле! То ще ме изхвърли! Сърцето ми спря. Да. Може да му взема оръжието, tos като мре. Не. Тук оръжията не се дропват. Така. Let's go! Мирай, куче връсна! Бам! Ритни го! Наобратно! Така! Убих го! Ма аз умрях. Убихме се. Така. That's the epic moment! Аз съм тук! Аз съм тук! Обаче има нинджи, които пазят куфарите. Пак. 4 нинджи, които пазят куфарите. Аре, вземаш го. Аз докато стрелям с тея. Така.
Вгличах се. Аз какво се прави кълбо напред е? Като се прицелиш и спейс. Така. О! О! Рън! Рън! Минай мъстя! Бам! Say go! I believe I can fly! Бихме ли ги? Чакай сега. Много добре. Всеки момент кацам. Като за епизод, много добре, аз искам да видим спечалба да излиза, аз тук ги стрелям още. Така. Само да оцеля финиша. Не, ще го оцелиш. Чакай, че... Не са ли вълчили да не бягате в права линия, момчета? Те са гледали Game of Thrones, май. Finish line! Yes! Оу, yeah! Winners! Мисля, че това ще е всичко за епизода. Много добро епизод, че май разтепихме ги. Парашут. Скочили с парашута. Да, накрая. Добре, хора, ако ви е харесало това видео, струшете лайк бутоните на двата клипа и ще направим още такива видеа. Нали, Шадоле? Така, да. Така. И до следващия път.